Здравейте, приятели! Добре дошли в Мони Милано Толк Шоу. Предишните ни гости, както много добре знаете, бяха едни готини мъже, но днес имам изненада за вас. Днес госта ни е жена. Една естествено красива жена. Моля, приветствайте Валерия Георгиева. Здравей! Здравей, приятно ми е, Валерия. Виждаме едно елегантно, естествено момиче, което спечели сърцето на Евгений Генчев, а пък той спечели нашето сърце и сега, като се върна назад и си спомням, той каза, че всъщност е много важна жената до един мъж и как тя подбира гардероба за него. Ти на какво мнение си? Абсолютно споделям това мнение, че жената е много важна в това отношение. Не само, разбира се, но тук е много важна, тъй като доста голяма част от мъжете не знаят как да съчетават правилно дрехите си. Много често се случва също да обличат дрехи, които изобщо не са за повода, на който са тръгнали. И там трябва така малко една жена да побутне ситуацията. И е много хубаво, когато всъщност един мъж се доверява на жената до него, да му избере облеклото за какъвто и да е повод. Аз съм щастливка на тази тема, тъй като Евгений ми е дал 100% свобода да му избирам дрехите за какъвто и да било повод, за интервюта, за събития, за концерти дори му избирам облеклото, когато ходим заедно по някакви събития, защото за мен е много важно. Не просто да се мачваме, да сме с еднакви цветове облечени като патенца и както беше едно време модерно, чантата да е същия цвят като обувките, като якето и чадъра, да се, ако може и в това число да се включва също. Просто нали, да не сме тотално различни и да е съобразен с това къде отиваме, защото ако сме на разходка, трябва да се облечем спортно, ако сме на вечеря, нали, не може да отидем по ланцуг. Съответно трябва да е нещо спортно елегантно и разбира се, ако сме пък на някакво събитие, сватба, кръщне, трябва да сме по-елегантно облечени и там е много важно всъщност много да си подхождаме, за да изглежда, че сме заедно като двойка на това мероприятие, не че сме отделно отишли. Имахме така в началото, не сме имали конфронтации чак, но в самото начало не съм му избирала дрехите и така беше едно постепенно предлагане. Искаш ли, да, и по-добре служи това, да, аз ти избера онова. И постепенно всъщност към днешна дата на 100% ми е делегирал това право да мога да избирам и какво купуваме за неговия гардероб и как да го съчетава, защото има пълното доверие, че се избера най-подходящо нещо и никога няма да го облича като палячо. Така че се случва, когато трябва да ходим някъде, просто да ми съобщава, трябва да ходим не еди си кое място, трябва да отида на еди си кое интервю, избери ми какво да облека. Даже скоро предстои да отидем на едно събитие и аз просто му казах, чудя се с какво да се облека и той ми каза, започни да се чудиш и за мен, което мен супер много ме радва, защото винаги съм искала аз да избирам дрехите, които да слага мъжа до мен. Да, той е един много елегантен мъж и така пример за България наистина. Поздравления. Ти представяш се като булка и всъщност ако е така, как би съчетала твоята половинка с теб? Представила съм си се като булка, тъй като последните 10 години, да не са и малко повече, всъщност много често снимам булчински рокли и особено когато не снимам просто за каталог или за уебсайт, аз снимам абсолютно истинска сватба, защото се е случвало буквално да снимаме цяла церемония и ти толкова да се потопиш в тази магия, че да се чувстваш едно днес се случва твоята сватба и много често съм си мислила, леле, как ще се избера рокля. Изобщо какъв стил, тъй като когато си носил много и когато се харесваш с повечето, е много трудно да избереш дали да е русалка, дали да е по-кукленска, дали да е къса, дали да е бяла изобщо. И е много сложно със сигурност. Честно казано, когато дойде този момент, не знам как ще се справя. Накрая може да се окажем със сватба на плажа, с просто някаква супер лятна рокличка, изобщо да не е такава сватбена огромна рокля. В следващия момент пък примерно, когато бях мъничка, си мечтаях да имам такава рокля, но да е много метри зад мен, да се влачи, шаферки да я носят. В същото време това е толкова трудно да го изтърпиш, много тежи, некомфортно не можеш, нямаш никаква свобода, можеш само да ходиш напред буквално. И то пък в този ден, който е толкова специален, нали, трябва да се насладиш на 100%, не би било комфортно. Но разбира се, зависи много и от неговото желание, но предвид това, че ми е доверил гардероба си, мисля, че и сватбата ще е
нали, така по-изцяло мое решение как да се случи, къде да се случи. И с костюма със сигурност няма да има никакъв проблем и ще го изберем него по рокля. Какъв стил предпочиташ за един мъж и какъв е стила на българския мъж според теб? Този въпрос е много интересен. Така останала съм с едно горчиво впечатление, ако мога така да се изразя, от стила на повечето български мъже. И то даже не знам дали мога да го кажа на българските мъже, но тук така повече се наблюдава, или поне такива хора има около себе си. Аз, например, много харесвам спортно елегантно облечени мъже или с костюм. Обожавам мъже, които са облечени с костюм. Това е най-секси нещо на света. Например, спортно елегантен костюм с кецове. Оле, това е най-хубавото нещо изобщо. Или пък строго официално, но това не е нещо, което можеш да го позволиш да го носиш в ежедневието, пък е too much. Много харесвам мъжете, на които им отиват различни неща, защото има някои мъже, на които, например, не смятам, че им отива костюм. Има такива пък, които не им отива да се обличат спортно. Много индивидуално е. Радвам се, че на моя мъж му отиват много неща и така мога да експериментирам с гардероба му. Относно стила на българските мъже и тази горчивка, която споменах преди малко, с този официален ансук, като видя някой мъж и просто с идеята, че понеже имаме някакъв скъп бранд ансук и можем да го носим навсякъде, това нещо може да ме побърка. Със сигурност не съм от типажа хора, които... Мисля, не съм кифо, мога да бъда кифо, мога да бъда спортно облечена. Общо в повечето време от ежедневието ми, тъй като все пак е свързано с каузата ми, съм облечена малко като томбой. Постоянно съм с ансузи, кецове и са рядко пътите, в които ще сложа рокличката, токчетата и ще излеза някъде навън, но когато изляза някъде, знам къде отивам и защо отивам. Съответно, трябва да съобразя облеклото си и ме побъркват хора, които, например, ще отидат в луксозен ресторант с някакъв скъп бранд ансук и те се чувстват окей с това нещо, което е неприемливо. Не трябва да отидеш с смокинг, но ансука си е за една ситуация, спортните дрехи като цяло са си за конкретни ситуации. Не може с тях да ходим по ресторанти, да не говорим, че има хора, които ходят и на някакви по-официални празненства, така облечени. Например, също ме водява да отидеш на официално събитие, по къси гащи има с риза и сако. Малко не ми се връзва, смисъл, не става се едно да видим президента по къси гащи. Смисъл, да, жега е навън, трябва да облечем в черно човека и си стои с черното и изтърпява си повода и след това може да се преоблече. Какви качества трябва да има перфектния мъж, според теб? Тук не е много трудно да се отговори. Перфектният мъж със сигурност не е най-красивото гадже, което може да си представим, въпреки че това е в представите на повечето жени, особено като са малки момиченца. Аз, например, си мечтаех за гадже, за мъж, който да е рус с сини очи. Такова гадже през живота си никога не съм имала и не мисля, че към днешна дата дори бих загледала такъв мъж, ако изключим факта, че съм вързана. Оказа се, че всъщност това, което съм си мислила, че е някакъв типаж мъж, който ми харесва на външен вид, изобщо не е така. Просто това е било в някаква моя представа. Може би защото това много се обсъжда, нали, русите жени са много така атрактивни. Напротив, оказва се, че моят типаж очевидно са кистеняви мъже, даже бърдичка, ако имат, супер. На първо място най-важно за мен е човекът, който е до мен, да бъде емоционално интелигентен, да е възпитан, да подхожда с разбиране към мен, към всичко това, което аз представлявам, към моята кауза. Да, разбира се, искам да е красив, но това не е най-важното. И към днешна дата ни се е доказало, че с всякакви процедури можем да се променим коренно, до което аз се радвам, че не се налага нито аз да прибягвам, нито моята половинка, но в крайна сметка това е нещо, което винаги би било поправимо. Ако някой има някакъв комплекс за нещо, което не харесва като физически белег върху себе си, винаги може да бъде променен, но ако един човек има много лош характер, ако той не е добре възпитан, ако е много груб, ако се държи лошо, ако се държи фалшиво, тогава няма какво да му направиш, да го подобриш. Ако просто си намериш подходящ човек, с който да си кликвате, да сте на едно мислене, да емоционално по един и същ начин да се усещате, всичко друго може да се оправи в бъдеще, може да се напасвате. Ето както ние се напаснахме с гардероба на Евгений, към днешна дата всичко е в мой контрол. Да, точно това е. Истина или мит е това, че жените
освен че избират гардероба на мъжете си и купуват нещата. Тоест мъжете разрешават да им се купуват директно готови сетове. Честно казано, не знам дали е истина или мит. В нашия случай е истина. И то даже не се е случвало просто с някакви оговорки, дай аз да ги избирам, дай аз да ги купувам, ти нищо да не избираш. При нас се случва последния начин. Примерно има нужда от нещо или няма нужда от нещо. Ако има нужда от нещо, му казвам, хайде сега да отидем да ти вземем еди си какво, влизаме в магазина, той гледа някакви неща, да гледам някакви неща. И после в съблекаването решаваме кое му стои най-добре. В повечето случаи нещата, които съм избрала аз, взимаме. Не защото съм казала, хайде тях ще вземем, просто на него много му допадат и той знае, аз знам какъв стил той харесва и виждам какво му отива. Отделно, примерно, някакъв просто се разхождаме и виждаме нещо, някаква трябва да кажа, това може би ще стои много добре, дай да го пробваме и го навивам, защото пък той не е от тези шопахолици, където да видим нещо, дай това да пробвам, дай това да пробвам. Аз дори към днешна дата по-скоро мога да пазарувам онлайн, отколкото цял ден да стоя в магазините да меря дрехи, което преди съм правила. Просто предвид работа ми вече всичките преобличаници по време на снимки толкова ми е омръзнало, че въобще не мога да си представя да отделя 2 часа да меря различни дрехи. Поръчваш, ако ти стане, стане. Като не, но когато си свикнал с стила си, знаеш, че най-малкото знаеш номера, как ти стои, е много лесно. И това е, че примерно на него му отиват различни стилове. Това, което по-рано обсъждахме, има мъже и като цяло жени, на които не им отиват много неща, имат някакви конкретни, към които трябва да се придържат, за да изглеждат приемливо или поне как те се възприемат, защото това е много важно. Може в нашите очи на някой да не му подхожда нещо, ако той с това се харесва, това е окей, нека така да си ходи. И тук е много важно, че всъщност с него имаме абсолютното разбиране на тази тема. И в крайна сметка, когато ти си с някой, нямаш за цел да го правиш да изглежда смешен, така че е логично да ти се доверява. Аз се доверявам за нещо, той се доверява пък за нещо друго. Яко. Ти си професионален модел и много пътуваш. Би ли ни разказала някои от твоите рутини и как минава един ден? Просто хората може да искат да знаят как е да си професионален модел и какво точно правиш, за да се мотивираш. Да се мотивирам, аз нищо не правя, тъй като да бъда модел е било детската ми мечта, която в последствие сбъднах преди доста години вече. Понякога даже като казвам колко години са мили, се чувствам вече като пенсионирана моделка, което съвсем скоро ще стане всъщност, защото съм вече до почти възрастта на пенсиониране на моделките. Има рутина, разбира се, има неща, към които трябва да се придържаме. Например, ако си в активен договор с някоя агенция в чужбина, да кажем, ти имаш мерки, които си дал, които сте подписали, съответно те не трябва да се променят с повече от половин сантиметър нагоре или надолу, тъй като всяка промяна всъщност променя и цялото излъчване, променя номера ти. Изобщо агенцията дава едни данни на клиентите и в същото време ти отиваш и се оказва, че въобще не е така. И примерно, ако отидеш на фотосесия и гардероба е подбран точно по твоя размер, се оказва, че нещо няма да ти стане. Защото може би на много хора им звучи странно, но дори 1 сантиметър може много да те промени. Например, ако качиш 1 килограм, тогава се промениш с няколко сантиметра и това е проблем. Трябва да поддържаш фигура, трябва да внимаваш с какво се храниш, да спортуваш, в зависимост... Как всеки ден спортуваш? Не спортувам всеки ден, защото нямам това време, нито когато съм тук, нито когато съм в активен договор в някоя страна, просто така си правя времето, че поне няколко пъти се спортуваш, защото, например, когато си някъде ходиш по цял ден на кастинг и съответно следващите дни те букват за някой бранд и ти, примерно, или си цял ден на кастинг, или си цял ден на работа и е малко времето, което всъщност имаш за тренировки. Ако имаш повече време, това не е добре, защото имаш по-малко работа, но пък можеш да обърнеш малко повече внимание на себе си. Но то по някакъв начин е с изграждане във времето. Ти си имаш някаква фигура, ти си имаш някакво телосложение, килограми и мерки, които просто не ти коства и толкова много да ги поддържаш. Поне при мен не, защото такъв ми е гена, може би. Но факт, когато рязко ми се промени начина на хранене, на живот и цялата ми активност, това са доста големи промени при мен, което аз за първи път усетих по време на снимане на предаването, тъй като рязко качих 5 кг. И то само защото нямах никакво време да тренирам, нямах нормален сън.
храната не беше каквато трябва да бъде в моя случай. И изобщо цялата активност, която аз имам покрай тренировките, покрай каузата ми, и изобщо аз съм много активен човек, а там си в едно затворено място, абсолютно застоял живот няколко месеца и няма как да не се отрази, което всъщност се отрази много лошо на целия ми гардероб, на мерките ми и на всичко. Радвам се всъщност, че влязох доста бързо във форма, но това така доста ме разклати, защото беше много голяма промяна и за първи път ми се случи в живота ми. А ти си един добър пример за хората, които харесват и обичат домашни любимци. Всъщност имаш толкова много кученца и въобще се грижиш прекрасно за тях. Би разказала повече за това, защото на мен лично ми е много интересно. Разбира се, моята кауза е всъщност най-голямата ми любов, не веднъж съм го казвала. Това не е просто едно хоби, да обичаш кученца, да ги галиш, да си ги прибираш вкъщи. Това е като една благородна мисия, просто помагайки им, всъщност ти си част от проблема, защото много често хората в България най-вече са свикнали, когато има някакъв проблем, да обвиняват някой друг. И всъщност да не си дават сметка, че проблема идва от нас и зависи от нас да го разрешим. Със сигурност на мен не ми харесва това, че има бездомни животни, не защото не ги обичам, а защото те не живеят по правилен и безопасен начин. И с това правя всичко възможно, за да работя в тяхна полза и те да намират семейства, да се лекуват и като цяло изобщо в някакъв момент да няма толкова бездомни животни, защото е много оптимистично да мисля, че няма да има изобщо никакви, ако други хора не участват. Защото да, красотата ще спаси света, но не работи точно по този начин в реалния живот, защото ти полагаш много усилия, извършваш най-различни действия, за да подобриш нещо и да го разрешиш като проблем. В същото време много други хора работят точно в обратната посока, да създават проблема. Така че аз се надявам с моя пример да бъдат привлечени още много хора към каузата, които по своя начин не може да участват, за да разрешим заедно този проблем. И ако някой иска си снаби кученце, доколкото разбрах днес, може ти да си един от тези хора, ще се радвам да съдействам. Благодаря ти, ще си помисля. Наистина предложението беше доста предизвикателно, защото това е супер кауза и аз определено я харесвам. Добре, благодаря ти. Какво мислиш за костюмите на Мони Милано и за марката Мони Милано? Би ли ми казала повече? Защото все пак с предаването имала си досег, така с Евгений беше облечен изцяло в бранда. Факт. Имам, както по-рано казах, много харесвам мъже с костюми, не само защото днес се намираме тук, това е така и беше огромен плюс за това, че в предаването виждах всеки ден Евгений с костюм. Просто така беше красиво за окото. Не, че ако беше с някакво друго облекло, нямаш да го харесвам, не искам да звучи по този начин, просто даже не знам как се изразя. Просто нещо, което много ме привлича, много ми харесва. Всъщност това голямо разнообразие на различни костюми във всеки един коктейл беше много приятно просто да се чувстваш на някакво по-специално място, дори така можем да го приемем. Имам обаче един проблем. Аз супер много харесвам костюми, но съм крайно непохватна с това да връзвам вратовръзки, така че може би днес, така и така се намираме в този магазин пълен с костюми и вратовръзки, може би може да ми удариш на рамо и на следващия концерт да мога поне вратовръзката да му вържа. Разбира се, веднага. Добре. Хайде да пробвам. Хайде. Добре, ето сега. Избираме вратовръзката, взимаме двата края, ги държим. Като горния, по-големия, по-широкия, трябва да премине ето така един път. Трябва ли да бъдат наравно в самото начало, като ги държиш? Всъщност това е добър въпрос. Трябва да бъде... Мисля, че по-малкият край е по-къс. По-къс трябва да бъде по-тънкия край, а по-широкия по-дълъг, защото с него ще премятаме всъщност. С него ще правим възела. И сега първия вариант първия възел е този. След това прехвърляме един път. Правим ето така. Сега, нека да ти покажа най-лесния възел, който е просто едно прехвърляне, ето така. Просто едно прехвърляне. И след това така. Добре.
И накрая винаги трябва да се направи ето този детайл, който определено е най-важният в случая. И просто го дърпаме нагоре и то става. И ето, когато е така, всъщност като дръпнем нагоре, работим само с тази част. Ако искаш, пробвай. Това е единичен възел. След малко ще ти покажа още. Сега хващам го. Да, това е по-късо. С тази работим по-широката отгоре. Какво я правя? Нея трябва да я прехвърлим така. Така. След това още един път от тук. Така. И тогава вече отвътре трябва да... Така. Аха! Сега схванах. Така и сега трябва да го мушна тук. Добре. И също време трябва да е... Така. Долната част трябва да е по-къса, нали, за да стои това по-ново. Като цяло, горната част трябва да е по-дълга. По-дълга, да, за да се скрие долната отдолу. По-късата отдолу. Валерия, благодаря ти за гостуването и искам да ти направя този подарък да се упражняваш вкъщи. Много благодаря. Обещавам да се упражнявам следващия път да ме изпиташ и очаквам шестица. Разбира се, удоволствие. Благодаря ти. И аз благодаря. Всичко добро. Нови срещи.